Здравейте! Искам искрено да благодаря на всички, които откликнаха на поканата ни и ще бъдат с нас на 28 марта. Трогнат съм от интереса. Дори не очаквах, но ще имаме и международни гости от Македония, Гърция и Турция. За мен това е искрено удоволствие и чест. Благодаря отново. А днес специално съм тук, за да покажа първият ни партньор в събитието. Това е Q Hours Aquarist от Сингапур, като за сега ще имаме присъствие от тяхна страна само чрез продуктите им, но за следващото събиране имаме обещание, че те ще присъстват на живо в България. Много хора вече са запознати с торовете на Few Hours Aquarist, но всъщност разбрахме, че има двама, които не са запознати. Това са Живко Георгиев и Енгин Порязов. Затова от нас и от нашите сингапурски партньори, те ще получат един доста хубав сет по един на човек, за да използват, да изпробват и да ви кажат резултатите, когато се съберем на 28 марта. А сега предлагам да отворим един от сетовете, защото другият в момента пътува към Живко. Това е тук сета на Енгин. Ще го отворим и ще се насладим на сета. Ето виждаме, това е уникалната им брандирана престилка. Това са капсулите им. Имаме и тяхната стартираща бактерия. Престилката няма да отваряме, ще оставим това удоволствие на Енгин. Тук, както виждаме, тениска. Тук виждаме техните препарати. Това е един от най-купуваните в онлайн магазина препарат. Това също е другият най-купуван препарат. Това е за алгите, против алгите. Ами, честито на Енгин, подарък от нас и Few Hours Aquarist. Да е жив, здрав и да изкаже мнение и впечатление от препаратите, когато се видим на събитието на 28 марта. 10 часа, читалище ТО.